Здравейте, уважаеми зрители! На 25 май вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Община Добрич ще представи своята иновативна практика заедно да сбъднем мечтите на децата в Съвета на Европа в Страсбург. Това стана факт след като практиката бе отличена на второ място в първото издание на програмата за добри практики в местното самоуправление в България 2016-2017 година. В програмата са участвали 29 практики от 19 общини и една районна администрация. Община Добрич получава признанието за ангажимента на кмета и неговият екип в партньорство с местния бизнес за изграждане на детски и спортни площадки в кварталите. Посевите в Добруджа се развиват добре. Продължителното застудяване и обилният снеговалеж през януари не са се отразили негативно на есениците. От засетите с рапица над 170 000 декара са пропаднали едва 7600. При пшеницата и ечемика поражение няма. 1 213 000 декара са засетите с пшеница площи в област Добрич, Сечемик 28 771 декара. Всички те са в отлично състояние, коментираха зърнопроизводители. Есениците изглеждат добре. Тази година може би за късмет да го кажем, но макар и леки превалявания, но са през седмица до 10 дни, което е добре за посевите, все още са свежи. В Добрички регион проблеми могат да възникнат през юни и юли, когато по принцип има по-дълго засушаване. Зимната маслодайна рапица също е в добро състояние и за разлика от Южна България, където имаше измръзване на места и до 50%, в област Добрич пропадналите площи са много малко. В нашия район имахме късмет, че след засаждане на рапицата имаше един дъжд, който позволи на растенията да се развият и всъщност тогава тя заздрави корен, така да се каже, и успя да презимува зимата в Южна България. Имаха проблем не само с рапицата, но и с много от другите есеници, пшеница и ечемик. Пролетниците за момента се развиват добре, вече започна третирането им с хербициди. В Добричко с Царевица са засети общо 919 000 декара и над 283 000 с слънчоглед. Голяма част от добричките клиенти на Български бизнес форум традиционно посещават изложенията му. Те са привлечени от високото качество на материалите и прецизност в изработката на стоките, които се предлагат. Компаниите се представят с тематичен подбор и голямо разнообразие от артикули. Националното изложение на производителите Български панаир на модата се провежда за 18 път в Добрич. Над 50 изложители, от които 80% производители и дистрибутори на български стоки, предлагат най-новите си пролетно-летни колекции в пространството между Хотел България и ЦКБ. На един от традиционните щандва ще откриете богато разнообразие от дамски и мъжки чанти, спортни и ежедневни раници, аксесуари към тях. Акцентът е върху летните свежи мотиви в кежуал колекцията и колоритен дизайн при плажните артикули. Със свеж летен дизайн привлича и детската конфекция. Качеството на стоката мен лично ме удовлетворява. Хубави са нещата. Наистина ще се възползваме. И ни търсим неща за лятото. Вече клинчета, буски с къси ръкавчета, къси панталонки и такива неща. Днес идвам за първи път, иначе се възползвам всяка година от панаира. Мъжката, по-консервативна част от клиентелата, също има своя богат избор. Всяка година си пазарял тук и то са хубави неща. Ризи, панталончета, спортни, елегантни, блузки. Добър е пазара. Защо ги предпочитате? Ами защото е българско производство. Също ми харесва и качеството, да. В пролетното издание на панаира ще откриете още привлекателна дамска конфекция, спортни облекла, бельо, трикотаж и чорапи на най-големите български производители. 23-та годишна изложба на художниците-педагози беше открита в художествената галерия в Добрич. Тя е посветена на 24 май, ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Дружеството на художниците-педагози в Добрич е единствената подобна формация в страната, запазила се през годините. Изключително трудно е да си творец и да работиш с деца, но може би точно техните чисти души ни съхраняват, заяви при откриването на експозицията председателят на дружеството Светла Симеонова. В тази изложба са представени 55 творби на 14 автора, като имаме и нов гост автор Лиляна Русева.
Нов момент в традиционната изложба е дигиталната графика. Доаените в дружеството пък се представят по нов начин. Ще видите вълшебствата, които за пореден път рисува доктор Светослав Бачаров, още срещу входа. Ще видите в тази годишната изложба невероятните работи на Цветан Манев. Как се освобождаваше постепенно от формата. В един момент тази година забелязвам, че се освобождава и от цветовете. Все по-графичен, все по-условен, много интересни работи. От името на община Добрич заместник-кметът доктор Емилия Баева благодари на авторите за това, че 23 години вече ни радват със своето творчество и им пожела да съхранят ентусиазма си. Формацията на художниците педагози е създадена през 1978 година като Дружество на младия художник. Сред алеите от естествен камък, арки и перголи в градския парк Свети Георги в Добрич отново се наблюдава истински парад на розите. Близо 5000 розови храста от 40 сорта радват сетивата на всеки посетител. Разположен на площ от 2 декара, розариумът е предпочитано място за отдих и разходка, а защо не и за ароматерапия. Предизвикателството на май към природата в градски условия е най-осезаемо в парка. В розариума на градската градина в Добрич започна парадът на царицата на цветята, а техни почитатели не липсват дори в делничния следобед. Попадаме на истински познавач на рози. Дора Илиева професионално се занимава с ароматерапия и разказва за специфичните особености на различните сортове. Всеки ден съм тук. Значи аз съм една от най-големите почитателки, така да се каже. Но уважавам много труда на тези хора и откакто са създали тази градина, неизменно всеки ден съм тук. Много ги обичам и една голяма придобивка за Добрич. Галя Боева пък се стреми пътят на забързаното и ежедневие да минава от тук, защото се вдъхновява от красотата на розите. Почти всеки ден минавам от тук и се старая да се насладя на това, което изгражда тук много съвестните работници в розариума. Дори преди малко ги поздравих за чудесните деца, които ни радват и надявам се, че и други съграждани споделят това. Наистина е голяма красота. Галя Боева си спомня розариума от нейното детство, а днес възстановяването му я зарежда с позитивна енергия. С какво наистина ви зарежда? с красота и може би надежда за по-добро. Наистина, царицата на красотата си казва своето. Розариум в Добричкия парк е имал още от 1959 година. Той е съществувал до 1994, когато на негово място е изграден така наречения Дървен град. През 2013 започна възстановяването му. Алейната мрежа и площите с рози е заимствана от архивния план на парка, създаден през 1950 година. Това бяха новините на телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Следва прогнозата за времето. Останете с нашата програма. От мен приятна и спокойна вечер. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Предимно облачно ще бъде времето утре с временни разкъсвания на облачността при вечер. Валежи не се очакват. Ще духа слаб източен вятър. Максимални температури около 20 градуса, минимални 12. В събота отново ще бъде облачно без валежи. Вятърът ще остане слаб, но ще се преориентира от северо-исток-север. Максимални температури отново около 20 градуса, минимални 11. През нощта срещу неделя и рано сутринта ще има краткотрайни превалявания от дъжд. Още преди обяд обаче облаците ще се разпръснат и времето ще е предимно ясно и слънчево. Ще духа до умерен североизточен вятър. Максимални температури около 20 градуса, минимални 12.